Здравейте, приятели! Днес ще готвим, не точно готвим, ще направим едно смути. Но да, ще готвим. Аз не готвим. Ще правим смути. И някакси започваме. За целта обаче ще ни трябва лесно млеко. И какво беше друго? Чакайте. Почти зелен банан, между майка ми е тук и отвори. И да, и един нож. Къде има ножчето? И вземете този. Мале, бях на стола, падна, като е скривен, но да. Ето ги нуждите. Стойте. И малко да забравя. Нашият помощник, който сега ще дам на пауза, ще разлика майка ми да го намери. Хора, майка ми намери гледане и след това ми замразени плодове. И ми замразени плодове с бъртичета ми, леля ми, майка ми. Ядохме и това са малко, но нищо. Да започваме и направим първата стъпка, за да сложим банан. Тези чашките ще ги сложа. Сега ще срежем банана. Смятате, че е перфектно. Ето което бежи. Добре, ето. И след което, не знам, нарежем ли порцията или да не? Хайде, слагаме около. Хора, не, това нарежа на парченца. Така, и ги слагаме всички. И другата причина също правим същото. Да има за всичко. Това ще го зарежем. Нищо, че го режем. Това е чисто нашия. Ето ги другите части. Няма да успее да ги такова тези неща, защото много се надявам. Добре, сега да си домия малко ръцете, защото направя лиза. Добре. След което ще малко гости да сложим. Те пак да е толкова. Не е нашия първо, ето вкус. Дали ще е вкусно? Сега ще разберем. Студена. Много студена. Са студени тези плодове. Взема едно. Молим. Толкова. След което слагаме и малко. Прясна мляко. Там се стане хубав беше, каненято ламач. Сега да приберах букуците. Тук е майкос. Добре. И сега слагаме малко млекце. Толкова. Горе-долу ето толкова. Стига. Добре, и сега след което идва трудната част, а именно някакси да отваряме. Чакайте да се нарежем нощиче направо. Ове, ама защо не става да се затвори? Хора, ще помоля майка ми да го затвори, защото аз явно съм много развиваща кака идея. Хора, затвори шейка. И сега е време да го отковаме. Wow.
стакана. Мисля, че има още малко.